Според мен Левски не игра добре. Това не е Левски. Но ние сме така отбор, който се бори, нали, всеки матч да вземе максимум. Това и днес сме доволни на тази точка. Но мисля, че с този отбор Левски не може да стане шампион никога. Направихте силен матч срещу Лудогорец. Има ли надежда за Монтана да остане в А-група? Аз казах на ваши колеги, че на този тежък терен нашия, нали, така затруднихме максимално Лудогорец, но виждате всички, че са класа над всички отбори и може би, че са класа на липсата на Литекс, на ЦСКА, на Локо София, може би и на други отбори. Но това е. Не съжалявате ли, че срещу този слаб Левски, ако бяхте може би по-агресивно още през първото време, можехте да си спечелите и победа? Ние играем срещу Левски. Ние трябва да се съобразяваме с този отбор. Нали, бяхме и разузнали добре. Така нашия треньор ни беше казал какво правят и така цяла седмица така обърнахме внимание. Мисля, че до една степен се справихме и затова взехме само една точка. По-добър ли е Монтана от есенния дял от първенството? Треньорски смяна? Това вие ще го коментирате. Това не е моя работа, но виждате, че така малко израстване. Като игрови дух на терена. Но има още какво да се желая много.